Здравейте, Ивайло Василев се казвам, от Варна. Имах проблеми с зрението общо за цял живот. Предприех важна крачка да дойда в тази страхотна клиника и да поправя това нещо. И резултатът е много добър, само един ден след операцията. Вече ми е като лош спомен просто, който не искам да си спомня. Цялостното преживяване беше доста по-добро, отколкото очаквах. Екипа помогна да разсея всякакви мои съмнения, притеснения. И бях спокоен, всичко доведе до хубав резултат.